Neden? Алексей. А дяди ще играй с Валентин. Без пари, така не може. Няма, айди бързо, бързо играй, айди. Играй с пати. Кичек пари. Няма, няма пари, няма. Оп. Ади прики чек пи. Лаш пи. Да, после. Прики чек. Вете преречешките. Тине. Тине. Виж, бабо, виж. Виж, виж бати как прави. Виж бати. Виж бати как прави ръцете. Я видела мирле, да я хочу собрать ее. Ади, Тини! Ади, бързо, кичек, кичек! Коша прес! Айди! 300 милиона! Ама нали кючек ще правиш ти бе? Той кот вижда от Алекси и той прави същото. Айде сега, айде! Мамо, чакай, искам да кажа. Айде, чувате, искам да кажа. След малко, аз искам след малко, ти ще от 200-300 милиона. Добре, айде. Играй хубаво, де. Айде бързо, Валентини. Бързо, кичека свърши. Айде бързо, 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 с бати, бързо. Айде, гибик, гибик. Айде ти два, ти ти си. Ади, играй, играй. Валентини. Бегай там, Бали. Тръпни се малко. Ади, играй. Кичек, бе! Айди, прей, кичек!